Здравейте! Това е едно лесно упражнение, което може да правите всеки ден, дори и от дома, дори и да нямате такъв тип тежест, каквато показвам в видеото. С това упражнение вие правите загрявка на костите мускули и спомагате за формиране на здрави коси мускули, които са тренирани и реално ще покажат някакъв релеф. Hi there, this exercise is a great way to keep fit and tight your obliques. You can practice this every day, and it's good to practice regularly in order to keep your obliques fit and tight. You can do this at home as well, no need to be in the gym. In this video, I've selected this kind of weight just because it feels much ergonomic, much comfortable to use this one. В това видео показвам упражнение с тежест, която съм подбрала в зависимост от това как чувствам удобно да държа тежестта. Реално е доста удобна, тъй като е плоска тежест.